приятели! Шоуто, което би по рейтинг само себе си. Хайде сте гледали! Ай съм изпущял! Говори, бай, брадър! Жебели финала! Сега ви джубели долни! Ще ми се махнете от главата за винаги и ще гледам мачовете от световното на спокойствие, бе! А кои отбори играят днес, бай, брадър? Мълчи, бе! Днес ще играете ви, михлюзи с джебели! А аз ще реша, ой, ачеба, ще вземи големи чекинче и ще тегля чертата на рейтинга! Не си достатъчно ще ме обидичи. Сега ще трябва да грабничи на бай брадър сърцето, жулъчката и белите бъбреци с нещо самодейно. Първиче, на които ще гледам сира, коливи, пастиви. No problem, бай, брадър. Знаеш, че винаги можеш да разчиташ на мен и на моето фемили. One, two. Бай, брадър, ние сме подготвили една истинска реалити българска ръченица. Нарича се кунг-фу ръченица и се играе до първа капка кръв. Окей. One, two, three! Now! Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. And fast was a little bit frightening. But it hope it extra timing. Шало, ансамбъл Филип Кутев. Свършихте ли, бе? Сърми? Yes, of course. Слушай, бай, брадър, как се казва That's All Folks. Сега да влязат ловдивските бъчни конзумови, а вие чакайте отвън. Left, right, left, right, left, right. Който и нещо, бе. Казах да се вият конзумови. Не семейство Адамс, бе. Ние сме мимови и тази вечер ще ви представим един етюд като мимови. Тъй ли? Пипируджи, че не бяхте ли конзумови, бе, салмонели? Сега станахте мимови. Не се обяснявай, бе, ще питам друго дан да запрощя. Какво ще ми изиграят? Пипируджиче, мимови тази вечер. Бай, брадър, нашия етюд се казва Цикъла на грубаря. На грубаря. Стой, трико! Приличате на момичета Данешка Робева, особено чудесо, бастун! Коливи, влизни! Left, right, left, right, left, right. I like together. Give me five. Сега ще разберете кой взима кюнчето, колата и луксозния вилет в центъра на София. Сега ще стане ясно кой е. Сега, the winner is and the кюнчето goes to... Чай сега, майка му, значи забрал съм си от жилата. Значи, the winner is... Тъй, потресете се още малко, че да ми се вдигне рейтинга поне за финала. Тресете се. Бай, брадър, това не е джентълменско, да се издържа вече на това напрежение. Чи специално Цончо наистина ни издържа, защото the winner is Козумови туистиви и Янки Дудъл да си ходят. Лодов, Марс. Ся, Весо, почвам с наградиче. Той са ключовиче за семейния Иван. Дивек катафалката. Къде е колата, бе, мана? Майна ще викаш там, където отвиде тараляцникаче. Минджил, ей го и него. Сега ви го докарват. Амчикове, последен модел, бе. Ели, пържоло, на теб се пада ключ от хациендата, центъра на София. Бруш. Ама бай, брадър, нали каза, че къщата ще е супер лукса и е в центъра на София, пък сега гледам тук. Ама ей, кифло не порабина. За бай, брадър, центъра на София е широко понятие, ма. Сега, дойде ред вече и на кинчето. Поне кинтите после, да са цяло манче. защото всичко за нищо не става. 200 000. Сега се обърнече и щети.
Кой? Каква е тази сметка, бе, Който брат? е 284 084. Какво е това? Който е БР, какво който е УР. Амчето и са ви консумативите за 3 месеца при мен, бе! Урми са създърни! Да мислите, че сте били в хоспис с милосърдие! Ама майна, ама ти ко ме направи, бе, той сметката за всички бе брадери до сега, бе? Ами, ни Ти трябва- ме закопави, значи излиза, че нима да дам и не да взимам. Да. Позна! Ай, сега вървете да ми търсите кюнче, че ще ми трябва за другия сезон!